Привет, привет! Аз съм Миглена Стайкова и сега ще ти споделя защо реших да си развивам свой YouTube канал и защо трябва да ме последваш непременно. Аз съм родител, майка съм на 2 пораснали вече момчета, които в тяхната ранна детска възраст имаха здравословни проблеми и много често боледуваха. Знаете как е при малките деца, когато имаш деца, те се разболяват, прехващат от другите и се разболяват често. Та, когато тръгнат на ясла, на детска градина, на училище, 2 седмици ходят, 2 седмици са вкъщи, 2 седмици ходят, 2 седмици са вкъщи, 2 седмици ходят и 2 седмици са вкъщи. Така че това при нас се повтаряше нон-стоп, целогодишно. Беше ми писнало да тормозя детето си с лекарства. В даден момент лекарствата спряха да му помагат по какъвто и да е начин. Те просто не действаха, тъй като организмът му се беше пренаситил с лекарства. Говоря специално за големият ми син, който много често боледуваше, малкият по-малко. Сега ще кажа защо. Аз започнах да търся алтернативна превенция, алтернативен начин, за да подобря качеството на здравето му, за да му върна здравето, което на него му липсваше. И срещнах този алтернативен начин. На него, на големият ми син, му направиха изследване на 7 годишна възраст беше, когато направиха това изследване и се установи, че черният дроб е толкова увреден, колкото на 54 годишен пушач. Тогава това ме изуми, което ми казаха, и по този начин аз тръгнах да търся алтернативната превенция, алтернативния метод и решение за неговото здраве. Намерих този метод, намерих тази алтернативна превенция и решение, която ползвам и до днес, и с нея помагам на изключително много хора по целия свят. Да бъдат и те здрави, да се чувстват здрави. Всъщност, какво правя аз? Помагам на хората да изглеждат добре, да се чувстват добре и заедно градим и изграждаме една успешна система, която може да сбъдне дори и най-смелите ти мечти, колкото и да ни ти се вярва. Партнирам си с лидер в браншът ми. Имам собствен франчайз, притежавам земи, притежавам плантации, притежавам офис в София, притежавам център в Европа, притежавам складове, притежавам работници, притежавам фабрики, притежавам офиси, притежавам счетоводители, притежавам доставка, притежавам и най-добрите биоенергични продукти, които са с органично алоe. С органично алоe. Компанията, с която си партнирам, е компанията, която направи алоето на мода по целия свят. Чувал ли си за алоe? Пил ли си алоe? Говоря за истинско алоe. Не това, което се предлага в обикновения магазин. Тъй като истинското алоe не се предлага нито в аптека, нито в обикновен магазин. Няма как да го срещнеш там. Това е, което стои на вратът ми, е свързано с това, което правя. Това е моят символ на това, което правя. Златно орелче, с което съм наградена и което доказва, че аз притежавам собствен онлайн такъв магазин за хранителни добавки и красота. За здравето, за твоето здраве, който развивам успешно. Това е едното нещо, с което помагам на хората и с което се чувствам горда, което развивам, което развива и мен, разбира се. Второто нещо, с което се занимавам, е, че правя ръчно изработени подаръци с тези 2 ръчички. Радвам хората, достигам до сърцата им, достигам до душите им, като им правя подаръци за тях, за техните близки, за техните обичани и любими хора, за техните шефове, съседи, колеги. Няма значение за кого ще бъде този подарък. Важното е да бъде от сърце, тъй като аз правя всичко с ръцете си, от сърце, от душа и с много, много любов. Влагам много енергия вътре в самите неща, които правя. Рисувам с техниката, правя нещата с техниката декупаж и рисунка. Рисувам върху стъкло, например върху чаша, бутилка. Мога да направя декупаж върху бутилка, върху чаша, нали, трябва да бъде гладка повърхността, стъклена, порцелан или пък дърво, може и керамика. Според случая, разбира се, според вашата идея. Ако нямате идея, аз мога да ви дам. Ако имате идея, мога да я развия и да ви помогна да зарадвате по един уникален начин хората, които са покрай вас.
както с едното нещо, което правя, така и с другото нещо мога да зарадвам хората, които са покрай вас, като ви давам много стойност, много полезна информация за това как го правя, какво правя, защо го правя. И най-важното, за мен е обратната връзка на всеки един от вас, защото тя е много ценна и уникална за мен. Толкова много ме зарежда тази обратна връзка, която получавам аз от хората, че ми дава още повече стимул, още повече кураж, още повече ме нахъсва да правя това, с което се занимавам от сърце, защото това ме прави изключително горда, изключително щастлива, че имам тази уникална възможност. И то не един път, а цели 2 пъти. По единия начин и по другия начин. Аз съм Миглена Стайкова и съм тук за теб, за да ти дам ценна, уникална стойност, която да ти бъде полезна и на теб в твоят живот. Да зарадваш и ти хората покрай себе си, като помогна на теб. Помагам така и на още няколко други човека. За това се абонирай с камбанката горе за моят YouTube канал, за да може да ме следиш какво ще ти споделям, какво ще си вземеш ти, разбира се, с какво мога да ти помогна, с какво мога да ти бъда полезна и ще ти оставя горе в описанието линк към моят официален онлайн магазин, от който може директно да си пазаруваш и да се присъединиш дори. За повече информация можеш да се свържеш с мен лично. Приятна, уникална и вълшебна вечер от мен.